Здравейте, Годжи Ундатюб. Намирам се в град Грейвсенд, където днес реших малко да си направя една обиколка, да разгледам града и неговите забележителности. В момента се намирам в двора на църквата Свети Георги в град Грейвсенд, област Кент. Saint George's Anglican Church. Градът се намира на по-малко от час разстояние с автобус от град Дартфорд. Като цяло е малко градче, малко китно, доста добре изглеждащо. На мен лично много ми харесва тук. Температурата в момента е 15 градуса. А сега ще ви покажа малко снимки от града. Hello, Goji on the tube. Here I am with my friend Moritz. Hello guys, my name is Moritz. You know, All for One and One for All, amateur singer and dancer, club leaders in the UK. So, following me and just 46 minutes on the YouTube channel, coming soon and lots of things done there. With my lovely friends and here in Gravesend. Thank you for your attention with us. We are here in the promenade in Gravesend.